води, там кара коня, той с него горе надолу. Да направиш интервенция. Видим, кой спи там? Кой спи? Дай газ! Дай газ! Дай газ! Виж, веднага смени коридора, видя ли? Мамо, и това много мъсен навик, това ич. Много кофти. Кое? Много кофти, отиди пак. Кой? Ването, леко. Веднага очети, веднага мръдна настрани и той я обърна. Генералчо много хубаво се изстреля. Не, той си е... Той си е стартов е. Аз ще видим хората колко. Засичаш, нали? Да. Добре. Касата има 1,10. 2020 има финал. Те са 3 годишни. Няма да. Финала ме интересува. Той Миткушка го натиска днес. Ама не е хубаво, значи като оня ден касата е 1,10 и Митко се е 1,10. 2020 има с Балията Кобила. 2020, аз ще видим как ще завърши. Бате, но знаеш, че понякога времето няма значение, като ги наредиш аз заедно. Правя сметка да подобряват и не, защото ако ще правиш бърза работа, трябва да караш до края. Още една вика. Не мисълта ми, че като ги наредиш с еднакво време, може да дадат по-слабо и някой друг да излезе първи. Да, може. Аз времената. Така. Поне 5 секунди по-рано, по-късно да завоя.